имам здравейте всички ви боксерам, аз съм Верно 96.1 и това е геймплей на Mass Effect 3, една нова игра. Горе до един месец излезла. Поне така мисля, не си спомням точно. Запазила е, разбира се, чара на старите Mass Effect-и. Охо, тук тия големите изроди. Нека ги изнесеме сега. Нека ви покажа тъмън едно от готените неща. Адреналин Rush, който е забавен каданс. Вижте, пускам забавен каданс и колети този изрод, аз мога да го нацелвам по-лесно. Макар ще се сдуха, вижте, сдухахме изрода. Само че трябва да се върне тук, има един генерал, май. Пише, че има някакъв генерал, обаче аз не го виждам много. Пък кой както иска. Някакъв генерал, уш. Там колко за бог да прости. Тази мисия не знам защо така. Аз служил съм си собствена армор, мога да сложите къс искате армор на тази игра. Така да е, не армор, ами и такова. Ето, продължаваме. Армор, преведено на български, броня. Ако се чуете. Слизам, момчета. Аре. Аре, бе. От фавата. То от моите, спокойно. Може да си избирате кой да... В смисъл да от отбора ви... Си избирате отряд, нали? Има различни хора, с които може да играете. Като отряд, нали, като отбор. Много оръжие има. Аз сега съм си избрал тук най-добрите. Това е... Една реклама на Viper 751. Това е снайпер в момента, който съм избрал. Ето го Лейтенант Виктас. Добре, тук един от нас ще умрял. Тук може да четете, разбира се, всякакви изрудски неща. Има много интересни неща, които ви дават XP, кредити и така нататък. С тези кредити може да си купувате оръжие и така нататък. Охо. Ето ще ви дам пример, видите. Какво прави този снайпер? Каквото оцеля с него умира. Скивате ли? Един удар. Чай, даже не го усилих. Добре. Просто почти няма нещо, което да оцеля след това. Извинете. Малко съм хремав. Сега за това, което казват, че не качвам клипа напоследък, тихия с коментар. Имам проблем с микрофона. Малко. Вехте ли, този изрод трябваше да бъде много силен, обаче... Му скъсах задник. Бум. Ти от нашата ли си? Омега, какъв то? То ни е големия. Виж колко кръв му взем с един удар. И избегавай да те в буко. Те е жалък смешен. Страхливец. Страхливец. Страхлив си. Много страхлив. Много страхлив си. Полета за коста въпрос. Даже се сдух аз. Сдухло. Заве, нека сега си продължаваме. Взимаме си това. Взял съм си специален скоб за това оръжие, което зумвам по-лесно. Все едно ползвам почти снайпер. Ма почти смисъл, не е. Ще убия както си трябва. Аре, Hasta la vista, baby. Уф, добре, да, ще ви. Hasta la vista, baby. Омага, човек. Всичко се взриви. Играта е много добра. Просто, сигурно за мен според мен най-добрата игра излизава през 2012 до сега. До сега. Защото има други интересни игри, които очаквам да излезат. Също никакви игри не очаквам да излезат. Напоследък доста игра тази игра. Много ми е интересна. В принцип обичам да гледам такива, които много са изпипали. Нали, кът сцените, клипчетата. То на все едно си гледате филм. Много добро. Отпускаща и, нали, смисъл, нали, така като разсъхате, примерно 15 минути е така. Нали, се бияте и после имате там примерно 5 минути почивка да гледате някакво клипче. Вижте на двигата си там ли? Е, така справим, че да гледате са. От тука. Бум. Бък. Разбира се, че има бък. Трябва да сложат нов патч за играта, че отдалеч има проблеми, като стреляш и не ги убиваш. Едва ли от рейнджа, такъв снайпер би трябвало от 1 км да убиваш. Все пак, нали, това е 2050 някоя година. Наистина трябва да е така. О май гай, какви са тя е? Ега тия пичува, видяхте ли го то пище, ще го използвам 5-6 куршум от обикновените с снайпер губи с един. Охо, брутета! Сега ще ти строша газа обаче на тебе, бруте. Само да оцеля. Мани, гъджа съм, не съм. Пускам това. Сега, внимателно към брутето, граната. Чай сега. Само това мога да бъде. Няма граната.
Само една може бе. Даже не мога метам гранати на брутото, верно? А нещо не ми дава пусна граната. Що така? Айто, една. Умри бе, лайновос. Мазен букук. Охо! Не ме чурни, но... Ай, черви, това пистолечет ли беше? Да. Вижте, вижте, вижте какво става. Това е някакво поле пуска. Много, много добро пистолече. Взривява ги тия направо. Нека си избера това страни. Тук има помпи и други неща обаче, които мога сложите. Обаче аз съм си избрал само такива оръжия, които да ми вършат работа все пак. Тук 240 патрона малко ли са? Не. Е, това за пред публиката да покажа с фото какво става. Тук и нещо какво ви кажа, с пейса се тича, с пейса се залягате, с пейса предполагате, знаете, че трябва да се скочи, ето с пейса се скача, много ли ще се правят с пейса. Аля, тръгваме момчета. Омага граната, добре. Мултиплеер е още по-брутален на тази игра, просто без коментар. Само чакам Наруто Хината да си я вземе и просто, просто се строшим от бъде с него. Оу, шит. Не дай бе. Бе, как се крие като някакъв циганин? Циганин в ръста се крие. Аре, се криеш ли бе? Смешка. Няма да ми се правиш на смешка. Ела тук, ела тук, ей смешно. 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 Уху, вземи бате. Просто разбивам. Оу, скочи го, паркурец съм вече. Скочих нещо, не знам какво. Това е много такъв апгрейд към оръжието. За какво ми е това обаче? Като няма го ползвам, само ще ми пречи. Има такива апгрейди за оръжието, ако не знаете, които виждате, че. Ома! Яко! Какво? Чакай да хилна моя, чакай да хилна. Ей букук, чакай да хилна бе. Чакай, аз какво правя? Тъпи съм. Ето, това ме дразни тази игра, че всичко се прави с пейса и... Амче, справи се. Аре, стай, гоше. Аре, гошка. Ебе. Много тъпо е, много тъпо оръжие, много ме дразни. Аре бе. О, леле. Убихите, букук. И какво ще стане, ако бехме излезли така, без да го видя то букук. Много ме дразни така, като се крие. Аре, къде е генерал? Ето една кът сцена, дами господа. Вижте, тук се карат тия изроди, някакви приятели. Вижте, всеки интергалактически изроди. Ева е моя човек. Това е Жан-Клод Ван Дам с маската. Не, наистина, ако можех да го кръста, да му сложи фамилия и доста имена, ще го кръста Жан-Клод Ван Дам, не се шегувам. Сега тук може да изберете какво да му кажете. Аз ще избереме това. Или може да изберете да сте гаден, да сте някакъв печен или някакъв здухар. Може да изберете смисъл какво точно отговорите според това какво пресени. Сега тук ще прекъсна сцената, не принципно ги гледам, защото съм интересен, но в момента звукът е много слаб, за да го чувам. О, цъкнаха беше искам нещо, няма значение. О, доста войска има. Нали да е, моля ви се. Така, ей, пътуваме най-накрая. Ето, Норманди. Сега... Ето го тоя циганин капитана. След всяка мисия то се появява и дразни като много гаден буклук. Ева, това ми героя ми, вижте какъв китаец мазен. Дълнопробен. Ма няма много избори, не ще си направи смисъл. Така леко дълго, ако ще да се сложа и някакви такива. Искам да ти прекъсна жалкия разговор, не ми се гледа разговора, моля се. Не ми се слуша разговор, имах пред. А гледа. То пак гледа, не слуша, не знае. Аре, изродва е. Пич. Аре, бей от тук, аре, че искам на хората да им покажа нещо, бе. Да, съгласен съм, да. Доверявам ти със сигурност. Аре, сега бързо свършиш шибната простия. И вече, вече 925 ни е силата, добре. Доста кредити ни даде вече, мога, сега съм мъж, ходим си купим нещо от магазина. Тук той е Гошко, виж такъв е готин пич, хакер, направо.
тук хакер, че въобще няма да го коментирам. Че аз сейф на играта, че тук имам стар сейф, доста стар, преди една-две мисии. Така, сега тук трябва да преминем през теста за хулогенност. Не сме си изяли нещо с нас, нещо като бухалка, бокс и такива. Та псата тук е много гадна, много мазна. Въобще няма да занимавам с нея, ще оставя. С пейса мога говори с всеки, иначе сега нека шутира тук да ви покажа една Лиара. Тя е главна героиня в единичката, ако не се лъжа. В единичката и двойката участва. Една от двете. Та, ако сте играли другите Mass Effect, ще схванете идеята и много ще ви хареса, защото доста герои ги има. Почти всичките ги има. Къде си, Лиара? Лиара? Лиара няма. Лиара? О, шет, къде е та, бе? Не, сериозно, къде си? Добре, нямам имейл, нямам в емайл. Емайл на зъбите. Къде си? Няма, сериозно, къде е? Но ми чудно, какво прави? Прави тая, ви да не е тука. Окей, не е тука. Едва ли е тука, тук, но тук никой не седи. Освен Гошкония хакера, дето ви казах за него. Не, наистина, защо няма никой. Иначе, ония се казва... Не се казва Кроган, ами от расата Кроган, ако се чуи. Това е женската Кроган, единствената е това. Виж, това е направо убавица и половина, но толкова... Не ми се коментира даже. Да, въобще няма да занимавам с тебе. Добре, че си, си криели след, защото иначе ще получи инфаркт. Добре, зави. Значи Лиара няма нещо, не знам що няма. Ей, тя му да не е останала. Да, добре, сигурно е останала там. Ще ти да взема. Макар че едва ли е там дема. Мога да ми сърдите, че не аз взех тази мисия, да. Сигурно. Не знам. Та е една извънземна причина от аватар жените, ма няма значение. Та ето. Ето го Млечния път. Виждате за Млечния път. Сега само нека излезем само от това място, че не ми занимава. Ескейп. Махаме се от орбитата. И сега се летим до тук. Ето. Оп. Само да отидем до Фил Депот. Заредили сме. Имам 88 000 крейта. Точно за един армор и няколко нови оръжия. Сега за знаете къде си купувате армори и такива неща и се забавлявате. Отивате в Цитадел. Оп, чакайте, нещо забива. Идете в Цитадел. Това е... Това е точно място за такива неща, па сега влизаме тук в леса. Бум! Добре. Сега вие знаете, че трябва да влезете тук. Едва ли знаете, влизаме в орбита. И сега зарежда, както виждате. Дека цъкне на... Къде? Аре, в болницата отидем, че има... от една мисия се ранява една от нашите. И сега ще посетя да видя какво е станало с нея. Та като цяло играта е много така... Много голям избор имате. Не е, нали, смисъл, фърля ви някъде и вие си играете, нали, през цялото време на едно и също място. Ами, вие може да си изберете къде точно да се биете. Сега примерно да си правите почивки. Ето, чакайте, това тук магазин ли какво е? Да, ето магазин. Може да си вземете, да си апгрейдните нещо, но едва ли ще ми трябва това нещо тук. Иначе ето е на тази синята прилича Лиара. Същата раса е като нея. Само че е по-различна. Нека сега побързаме. Аре. Искам още нещо да ви покажа освен това. Е, тук мисля, че беше... Да, ей, жива си. Добре. И вече окей. Вече е под контролта. Значи може сигурно... Значи цъкне това, защото това... Значи винаги в горния десен ъгъл е правилният отговор. Мисля, иначе не че нещо ще стане, ще ви се пребе играта, да, ама... В смисъл, това са такива отговори, как ви кажа. Културни. Това вече се е възстановило. Сега ме гледам това, защото ще ви пречи само. Нека се побързваме. Да, вижте, дали ни репутация. Сега ще се телепортираме на място да видите какво става просто. Това тук е цитаделата, тук всичко може да се прави. Вижте каква красота. Те са апгрейднали цитаделата, иначе в единицата беше много грозна. Вижте какво става въпрос. Уникално са направили. Много, много по-различно от в единиците цитаделата. Ако сте играли, просто ще разберете за какво става въпрос. Все още нещо ви покажа и свършваме. Има дискотека тук, това ако не го знаете. Нека просто вземем нещо от шопа, ще намерим шопче. Тук е много шопове. Вижте, гледайте, това е цитаделата, уникално просто погледнете. Не бихте ли искали да живеете в нещо такова?
Да, знам, че не бихте искали, защото сигурно ще умрете там. Но това няма никакво значение. Сега ето де така изглежда цитаделът отвънка, ако съм се завязал. Сега не трябва да има магазин някак тук. А, горе имаше магазинче, да. Ще видим какво ново има в него. Ето го магазина и може си вредно си купите някакви апгрейди. Ето тук може си купа рибки за аквариум, ето. Много по-ефтини, че не ми се харчат пари. Такива, айде. Купи си рибки за аквариума и вече в кораба Норманди ще си имам рибки в аквариума. Тук армор. Този не съм го купил, значи представете си какво ще набрам. Купувам армора. И сега ще отидем в Норманди, за да ви покажа как да си сложите армора и свършваме с клипа. Само нали показвам и боя, показвам и нали, други интересни неща и приключваме с този клип. Ако искате нали, в смисъл други неща, ще ги направя по-късно. Са, нека отидем до шибания. Аре де. Охо, явно ще е по-късно. Много прекъсване, много нещо, просто няма да коментирам за какво става въпрос. Звънат ми в 8 часа касиерки там. Жалки са. Сега ще продължим само. Така, ето ни, продължаваме сега тук. Аре, влезахме в жалката кабинка. Влизаме в Кептънс кабин и сега като отидем там шипка, къде отидете за такова, че трябва паузирам постоянно, защото някакви жалкари. Това просто като Жан Клод филм, заедно. Да, ето тогава от тук може да си изберете такъв ви армора. Ето, примерно, ето този. Този ми е къстом, вижте причин на Iron Man, така. Може си изберете ли сте с маска или не. Е така, вижте на Iron Man причин горе, но малко. В смисъл, нищо общо нямам, шегувам се. Това избирате си какъв армор, сега си купих новия и това е като цяло довиждане. До следващия път и ако искате още такива простоти, пишете и сега отивам да напсам ксихиерки, така.